православен календар. Сети март. Свети мъченици Кодрат и Галина. В царуването на император Декий било предприето гонение против християнската вяра. Много християни били доведени в град Никомидия и там били затворени в тъмница. Съдебните власти очаквали чиновника, когато императорът трябвало да изпрати за съденето на християните. Страх обзел никомидийските християни. Едни бягали в планини и пустини, но други със спокойствие очаквали мъчения и смърт. Между тия последните бил един млад християнин на име Кодрат, човек от знатен род, богат и уважаван от всички. След много увещания, мъчения и тъмница, свети Кодрат бил измъчван пред целия народ. Но множество християни смело обявили вярата си в Христа. И двамина, Сатурин и Руфин, умрели мъченически за нея. Свети Кодрат бил посечен с меч. Православен календар.